Приятели, моля те, абонирайте се на канала ми. Буквално не мога да гледам едно видео. Моля те, абонирайте се на канала ми. Моля те, тъй много помагате за канала. Моля те, вижте, не мога да гледам. Какво е това? Знаете ли? Моля те, помогнете ми, не мога да гледам тия видеа. Не мога да гледам. Не знам що. Не мога да гледам Дани. Нищо не мога, нищо. И моля те, абонирайте се на канала ми. Моля те. Вижте ме. Ако искате, вижте колко абоната имам. Виж колко много гледания имам, а колко малко абоната. Аз нали ви казах, всички ме гледат. Когато ме гледат, да се абонират за канала. И тъй си стана. Защо не ми показва 21 абонат? А тук много гледане, ама това не ми харесва. Не мога да си гледам моите видеа. Не мога да си гледам моите видеа. Ето вижте, моля да абонирате се за канала. Тази и тук съм го казал. И тук обаче не мога да го гледам. Моля да абонирате се за канала. Моля те, тъй много помагате. Моля те, много си моля. Моля те.